Нека носим јоште срама по челото. Синила од бича следи од теглото. Нека спомен љути од днина позор да висне кад облак в нашиј кракозор. Нека ни отрича историјата века. Нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше фрлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни щупените окови и дирите стидни по врата ни още от хомата старе. Нека да свободата ни бъде дар. Нека. Ние знаем, че в нашето недавно има нещо ново. Свет е нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди. В нас чувства сила, големи плоди, защото там не иде връх планината, що небето сине окрепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг паметник огромен. Има един свой, има едно име, що вечно живее в нашата история, като легенда. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата строшава зъбът. Шипка. 3 деня младите дружини как провода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път късти орди лазят по урната дима и тела я стелят и кръв я залива. Бури по бури. Рояк си рояк. Сулейман безумно сочи върха пак и вика: търчете! Там му зараите! Ордите тръгват с викове сърди и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и търни. Дружините наши отпискани с гърди пушкат и отблъскат без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повеч мъртъв да положи. По шкалата екна турците реват, натиски наритат и падат и мрат, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци като лъвове тичат по страшни редот, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд, штурмата отчаян, отпорът е вид. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат. Но честно. Без страх. Кътчата спартанци под сгъмта на Ксеркса. Дала се да идат всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна горломно. Мълченци, венчайте България, славни венци. На вашата сила царят повери прохода, войната
Те с думи силни. Дружините горди посрещат геройски душманските орди. Бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрът пред цяла вселена на този славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нас и гледа. Той връх високия, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие. Всяко дърво клече, всякой камък бомба, всяко нещо удар. Всяка душа план. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха завчаска. Като демони черни над черни рояк. Катурят, стропалят като живи пак и турците тръпнат, трупват невидели в едно да се бият живи и умрели и въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт. Щик. Героите наши като скали твърди желязото срещат с железни си гърди. Върнат се с песни в свирепни сечи. Като виждат харно, че умират вече. По-ной от орди дивашки. Гълта. Потопяват орляка юнашки. Йошник. Падат за едни храни. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес йощ Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек. От урва на урва и от век.